понеже ми е интересно, ще направя клипче за това, новите iPhone и MyPhone. iPhone 15 has an all-new design that simply... Абе, цветовете са си едни оттрепани някакви. Които, според мен, са... Това, което той трябва да е розово. Защо не е напълно розово? Защо не е розово като Барби? Но тия купалдаци най-накрая махнаха педерастския ноч, който се бе загнездил на този телефон вече колко? 5 години ли? Да, хареса ми как едната половина от тази презентация на телефона е за този Dynamic Island. Ей! Обичам, когато ми показват вчерашната технология с утрешна цена. Wow! И най-накрая в обикновения iPhone слагат тази 48 мегапикселова камера. И разбира се, да не забравяме, идва миналогодишния процесор, какъв беше? Bionic или някакъв си там Transformers. My name is Optimus Prime. Като цяло, Apple ти потвърждават, че ако искаш нови функции, ще купуваш iPhone Pro, а ако нямаш парите, защото си беден сирак, нямаш възможност да дадеш 3000 за телефон, ще си чакаш една година, докато новите функции станат стари и ги сложат на ефтиния телефон според тях. Да обсъдим и за слонът в стаята, шибаното USB Type-C. Майко, какъв взор беше за това най-накрая да го видя. Най-накрая Apple, добре, че се сетихте и го добавихте. Въпреки, че единствената причина да сменят техния Lightning порт с USB-C беше, защото Европейския съюз ги насили. Да поговорим сега за тази страничка. Там не знам как му се венеше това, но... Не ви ли се струва купува на всички? Или само аз имам надарения ум да виждам глупостта? Миналата година трябваше да ми го сложите. Миналата година не ми го сложихте. Тия тъпанари после ме мъчат как да запълнат място, понеже никакви новости не дадат на този телефон. A16 Bionic, добре, миналогодишен процесор. Така. И стигаме до това 5G. Какво прави това 5G тук? Сега някой, брат, да ти кажа, че този телефон има 5G. Да, бе, брат, тия телефони от 3 години имат 5G, бе. Но щом тук пише, че има 5G, но при iPhone Pro не пише, че има 5G, това означава ли, че Pro-то няма 5G? Да не би Pro-то да е с 3G? Wow! Махат копчето на това... Дете за изключване на звуковия балк. Тук го заменя с Action бутон, който беше на Apple Watch Ultra Pro. Защо това го няма в обикновения 15? Мистерия за мен. Flashback. Ако искаш нови функции, ще купуваш iPhone Pro, а ако нямаш парите, защото си беден сирак, нямаш възможност да дадеш 3000 за телефон, ще си чакаш една година. End of flashback. И като гледам камерите, няма да се чуда накрая тия камери на тия телефони да изглеждат ето така. Стъклото още непробиваемо, можеш да чукаш пирони с него, нищо няма да му има на телефона. Сега обаче може да поговорим за часовника там. Apple Watch Series 9. Значи, за да спестим времето на всички, понеже не знам колко хора се интересуват от тия часовници, Apple Watch е най-жалкото оправдание за часовник, което можеш да ми покажеш. Аз започнах с тежките слова, батко, мислех, че ще го карам по-полекичка. Говореха повече време за новия чип, който е супер бърз, но не казаха да е някакъв по-икономичен. Не чух много такива слова. Зареждал се бързо, бате, бил е правен, не знам от какво е правен, от ефтини, не ефтини, от природно-екологични материали, нещо дисплея, още по-светъл, за да хаби още повече батерия. Има и нови грифти. Но защо този часовник не е часовник? Така, кой часовник, аз да попитам, батерията му свършва по-бързо от тая на телефона ти? И Apple са единствената компания, която ми говори в часове. Значи, всяка друга компания, батко, ми говори, този часовник издържа 5 дена. Този часовник издържа 3 дена. Този часовник издържа 2 седмици. Apple са единствените обаче, които ми говорят в часове. Ама като цяло, ти като видиш, че някой ти говори в часове за батерия, знаеш, че нещо не е както трябва.